някой от скрип и ще те направя ръчив. Очаквай срив на системата, знаеш ми дилемата, ще те бия в гарената, ела на арената, да ти случа системата. Здравейте всички ви, бък 7, аз съм Ерм 9, че седнайте при мен е той изрод Immortal. Разбира се. Той е... Чувам се като Верум. Еми нормално че си чуваш шехото, бе, нали снимам в момента, бе, бат? Да. Ако няма си чуваш шехото, бе. Вече е сигурно. Абе не лъжи, бе, гел как лъжи, само лъжи тук ми се мазли. Ти си ми чум, бе! Че, че ми лаги като световно, ще паузирам за малко. Логите, добре, щом ти лаги. Ебата, още ми лаги, това е някаква шигичка ли, бе, ле, ле, си, че си. Ти показа логите, лаги ми, като за световно. Лаги се каза. Кво става? Е, дай ми се откъв шпацата, шпаци по-ще кажа нещо един камера. Да, то хората си помислят, че паузирам за малко, а шпацата идва след 5 години. Да, тук вече магазина ни е под контрол и аз вече продавам неща, Cobblestone. Имаш ли си ги това кредит? Абе всичко под контрол, бе. Сега сложиме злато да продаваме в магазина, а ето ги координатите на магазина и все пак, ако искате да дойдете на доста изгодна цена, все пак продаваме диаманти за един диамант за 40 лева, а в другите магазини е 100 и нещо, така че тук е доста ефтино. Ето ги координатите, вижте хикс. За 40 лет диамант ти трябва да бъдеш изгодно, защото подбива. Даме за 3,50. Защото какво? Защото такива солнеш цените много ниски, то няма смисъл. Аз дори не съм в града, аз съм в село в момента, аз съм на майната си в града. Просто помислявам за всичките. 200, минус 200 и 130 са. Е, нека пише с Carnage skin. Латко е. Бати акото, нямам 500 лева, имам 0 лева, бати кеф. Нулей са. Всички имаме 0 лева. А така те са рестали парите. Кредите. Защото Hunter вчера преинсталира Windows и това. Сигурно е запазил архивите в стария сервер. Добре, едно голд за колко ще го продаваме, шпаци, дай за 10, не за 20, айде. Едно голд. За 15. Искам да ви кажа, защото вчера имаше грифъри в имението, че вече имението е протекнато, така че fuck you. Да. Протекнато ли имаме? Да, и вече, ако искаш ти да чупиш, ще ти кажа... Ай, по ще ти кажа какво. Е, защото при пунски мога да кътне. Шпа си сложих такова голда. После искам диаманта да ми го дадеш да мога да си го продавам аз вече. Кола аз ще го продавам. Да, даже още стъка направо да е, аре. Строши... Диамант е тука. Еми да, ама мани, виж са честа. Строши го честа, ако няма нищо в него. Аре, дай, троши го и табелката си, троши. Аре, дай, бе, дай. Върваме, знаеш колко сума му са? Ще купи от тебе 40 диаманта за 40 лева. И... Ще ги продавам те за 150 лева. Ай, за мазвича. Еми, продай ги, бабата. Не, ще го са сума от тебе. Това е пари, даже. Аре бе шпаци, бе. Четах чата, че нещо някой ми насрал къща. Абе спокойно, бе, всичко е под контрол, бе. Да, ще се го баннеме, после ще го арестуваме, ще ми лапа патката. Ротман, какво е ли работа? Аре бе, бате, бе, какво влизаш в къща? Гледай го, поне затваря вратите, бе, кретен. Затваря вратите, бах ти идиота. То нали знаеш, че можеш ти не врат. Аре бързо идве, бе, ама, бе. Аре, идве, бе. Идве, какво правиш долу, бе. Пах ти, кретена. Аре, троши ги там, лайна, в си, слагай ги. Кое да троша? Еми, диамант е на такова, нали, аз ще продам диамант, е, така се разбрах. Нали аз го строших вече. Еми добре, значи тук сега слагам честа. Дай ми диамантите, аз не... Гледай сега как се прави, брат. Добре, виждаш ми просто да си делите разходите и приходите. Ние ще го правим, ние го правим спокойно. Значи гледай сега, първо се слага табелата, а не първо диамантите, брат. Защото някой мога ти бъркнете и вземе диамантите, бе, сложи табелата. Много добре. Е, какво? Добре, бе, така е. Така е шпат. Аз вчера се опитах да бръкам, но му взех. Аре 50 ще го продавам и диамант, защото все пак е диамант. Че ми продайте ли го за 100, ще купят като топъл хляб. Еми...
Аз ме знам, за 50 ще го изкупа за 3 минути и половина, ако разберат хора. 65, ми ще разбера давате, но вече ще... 55, тогава е целтата. 65, не, това е целта върто, ние вече пари път. Мен ме дреме за диамант, ако ще си го продават за 300 лева, бате, нали тук ще го купат. Няма изгода от това. Има изгода, бате, има изгода, защото вчера намерихме доста диаманти, ще пазят. Е, 22 намерихме. Колко диаманти? 22 намерихме, то за един час някъде им намерихме. Толкова ли кога бег в мина, толкова ги намерих, така че всичко е под контрол. Еге, ябълките ще пацят, не си ябълките, аз ще си сложи редстоун да продам сега. Ябъл да аз какво продам. Само, ако не еш нищо против, ми дай един чест. Ето те се. Вие сте двата странните хора. Първото нещо, което направихте в сервера, е да си направите магазин. Ама това не е първото. Първо си направихме батякта къща, после направихме батякта лайна и после... Иди, откъде имаме трослата? Пещерата на Батман. Нещо против пещерата на Батман ли имаш, абе? Абе, смеши, много си годен, бе. Не, ама ми се правиш на това, защото пещерата на Батман е най-якото нещо. В момента и... Братовчет ми, който е на 7 години, ме ме пребие. Ти що е? Изморен съм, бе. Стоя съм на 5.30, са 9.52. Чухте ли, братовчет му ще го пребие то? Имам 10.30, ме пребика. Често заради малко кобълсон. А откъде разбира, шпаци, откъде разбира, че някой ме купил това, бе? То си пише, бе. Е, сега ще ти купа нещо, дядо. Чат. Ага, яко. Яко, екстра, значи. Чабе, това какво е? Аз дори не знам какво ще е това. Вашия магазин е на май написано чар. Джеса, колко струва? Вашия магазин побива цените, което е противозаконно. Ви сте лоши хора. Това е свободен пазар, бе. Всеки има право да продава с каквото си иска цените. Бойна матрезима на фунт. И гледам ние да печелим повече, така че. Какво печелиш ти, бе? Какво печелиш ти, бе, шпате? Той продава диамантите, верно ли ти? Ама той продава айрон за, знаеш ти как колко? За 2.50, бат. За 2.50 айрон, ма, много, шпате. Golden Apple за 50 продаваме, бате. Даже Golden Apple ни е по-ефтино диамантът, така че. Колко година напоимаш? Ами... 7. И аз 7-6. Ами браво е. Тупо ми ето. Е, аз сигурно нямам... Искаш да стане с 13, а? Ела в най-ефтиния магазин. В момента нямам пари вече. Заради с айрон, бе, плешив. Аз ли, бе? Не, бе, сам си говоря. Аре, зарежди с айрон, бе. Едно, бе, зареди ли? О, Веном! Който го познавате с каква буйна грива е. Вика, айде бе пеши. Еми аз сумете имам... Това е аз на мястото, най-ран слъх. Я прой кол да купиш, че нещо не ми се вярва и го сложи в склада там. Няма... аз нямам достатъчно пари. Господи. Е, да мела майка. Шпанца, като си пръвам бедин. Колко имаш? Колко имаш? Стой бе. Кое колко имам? Опа. Пари. Еми малко. Какъв си нагло искаш да отидеш? Не, опитвам се да джимвам често. Всичка колко? Имам 11 лева, бата. О, езо. Абе, тука да има сложи нещо ценичка за продаване или е невъзможно, явиш? Може. Напред го като мене извърти честа на другата. Ама виж, че при мене няма място тук, виж, при тебе има още едно купче място. Шпоцата е хакер. Е, да. Значи всичко съм... Просмо, взехме ли го на работа? Ами, не сме, всъщност Хими ни е на работа, Фростмен. Не. Хими на работа? Да, Хитмен работи, аз по Хитмен, какви глупи си говоря. Той е Хими и работи за нашия магазин. И да. Ема вече не знаеш, че аз не мога да му дам пари. Еми, добре, че малко са, какво работи, какво прави? Еми носи ни стока, бат.
Виж, виж, ние, ние сме хитри тук, не сме някакви бълъци като тия по центъра да продават неща. Ние тук си имаме и доставчици и само им плащаме на тях 10%, ние печелим още повече. Взема хлеба да продадаш, пасещото и... Ти, уи... Знаеш каква е реплика съм си наприл? Кова? Ако искате да живеете в мето на Бек Кричър, само също 50 лева ще ви достоим с това удоволствие. Нали знаеш, че вече никой няма 50 лева и никой няма да живе. Оф, човек, Хънтър ще реставрира. Мен ми е тъпото, брато, че те са ми дали по 100 лева всеки реферат, брато, и аз трябва да имам по момента 300 само от реферата и обаче тъй го е ресно след това. Но тъп. Че бе, колко всяко реди ти имаш ли? Да бе, имам 10 май ми съм ищане. Ама то съм спечелил доста от реферати. И аз точно заради тях съм такова. А значи експлот 16, значи... 16 уит струва 5 бат, значи 16 делено на 5, не можеш, 4 1 4 е 1 за 4 1 за 4, значи мали, аз съм прил общо 36 хили букчета 731, майко мило, значи много ефтин май сме направили уит, ама ние ще направим хлебчето да бъде. Аз отивам тако, да пасме. Ще направим хлебчето да бъде едно, така че да има изгода от него. Май. А! И тук ще сложим храните вече. Вен, ти... Чакай малко, защо са ми отказали кредитите от тебе? Как съм ти отказал кредитите, бабата? Ти си някакъв дефектен човек. Да, нещо си прецакан. Аааа, нещастник! А, умри бе! Ахахаха! 15 и той отказва. Абе, умри бе, умри бе, смешни, умри бе. А ти регистрирал ли си се друг път? Не съм, нали ти ме регистрира бе, момент. Да, ме регистрира, ти си... Друг път, да. Ти си регистрирал твоя си линк, ти си виновен, бат. Еле, верно, съм тъпа. Значи... Аз сега купая по някото, не е ли сигурно да познава кой е купал по тях? Че ви да... Струва две. Да. И тук пишеме... Спацията и пичте... Майко, 10 часа е и има 47 човека. Абе, може ли само ябълки да се продават, бе, тоя, Имортон? А, какво? Обикновени ябълки, моля ли се продават или само Golden Apple? Не може, не знам. Да, но се знам как са работа с шопа. Еми аз знам обаче. Шпаци, аре зареди си магазина, бе, бате, бе. Като виж, че има някакви твои, като виж, че има някакви твои неща там, дето са в честа за складирането, ги зарежда, бате. Че аз търся диамант. Не, верно е. Търси диамант, все едно си търси джапанката. Аз умерах диаманта. Гледи, толкова много неща имаш за зареждане, бате, погледни. Мелан имаш ли? Немаш мелан, обаче ге, имаш да зарежеш уит, имаш яйца да зарежеш, имаш сент да зарежеш, бате. Чакай, че паднах в лавата и се спасих с холдмен. Листа даже бехме продавали по едно време, ти ги махна. Верим, колко горе долу се рендва едно 2-минутно клипче на Cinema 4D? Кое? Дву какво? Две минути дай. О, не питай, бат, не дей. Зависи какви материали си му служил, бе, то зависи какви материали. Не знам тука... Как го рендваш, като му служил някакви мега шейдерите, бате, се рендва колко моя клип съм го рендвал 4 часа, бат. Ето клип, човек, беше 40 секунди някъде. Да, 4 часа, смете. Е, надей. Ай, заради. Ча. И то има яки ефекти, това сигурно 2 дена се е рендва. Ма те тук имаше някъде път, айде. Добре. Вчера с Пеп искахме да снимем, искахме да снимем едно... Че, сега ще продължим клип, сигурно звука изостава с 30 000 секунди.
От какво? Ай бе, продължавам. Продължавам, вече си еба майката. И тук ще ви разби на тоя пич мост, защото съм пич. А, така. Не мога се намеря мое лище, бе. Чай, че намерих кобе, бата. Ще ме занимаваш с лището. Хайде лището. О, ето го, ето го, ей! И тук яко кол има, бата. Значи ми трябва кол, да нещо друго, ако имаш екстра. Някой диамант има тук, копале! Едно имам 15 реферата. И браве, ти вече си герой. Абе, Морто, ти колко имаш? Куфи? Реферата. А, не знам, също кажа. И аз съм на Bedrock level. Е, бе! Дами и господа, гледайте Bedrock level, перфектно търсене за диаманти, Minecraft 1.1. Не може се види така, ама. На старите Майнкрафти се виждаше като цъкнеш ескейпа. Ара! Не може. Никой около 100 човек. Аз си имам... Колко страница? Четири. Е, аз имам 5 бата, значи аз имам много повече от тебе. А той ще пасва им вика, той ще пасва вика. Я Мортал има най-много реферация! 8 страници в момента. 8 страници, браво. Веро ли бе? И на една страница има по 25 човека. Аз на 8-та имам 20, значи 7 по 25. 100 съм си, 100 не знам си там колко. Бах ти изрода. Ама те половината са ми отказани. Кога се отказваме, мече, но и че сега ти откажа всичко! 5 човека от едно IP, ела та гледай. Ванната единия, регистрираш се още 3 от 2 IP. Ако моли като попаднато по едно IP-то да се регистрира от другото и пак да влезе. Бата толкова... Бата така врата, всеки мога да си влиза колко си иска в сервер, това е малко тъпо. Бата е Bedrock level най-яко се търса диаманти, защото тук нямам голям късмет, май. Ооо, наистина нямам голям късмет. Вчера някакви двама пинчове си изядоха бана. Идват и са ми унищожава абсолютно цялата градина, че. И плюс, изкопали са си сигурно 4 места дупки, за да влязат в имението. Викам, о, така ли? Айде. До там. О, тук имам голям проблем с лавата, бата, сериозно. Не може ли да заобиколи някакси тази лава, ще може. Не може. Бате, дай да я скво да таковам лавата, бе, бати простотията. За какво учи? Скво да преба лавата. С вода? Не имам вода. Също с гениално, също ползвам клип, ще ти взема вода. Гениално. Не, също няма да взема вода, това е гениално. Ще заобиколиме водата, бе, ще заобиколиме водата, бе, как се сетих. Че от къде? О, лавата, аз пък водата. Като защо ще ми заобиколя водата? Не, ми, защото е традиция. Това клипче колко минути става? Не знам, бата, обаче има много бедър от това, от тук има и глупости, бе, бата. Да, от тук нека трябва да има. Та Bedrock, бата. О, мака, бата, ей! Ааа, да, от тук ще... Леле, майко... Маде, направо съм гъджа, еее! От тук. О, Bedrock има, бата. Не мога, аз съм на Bedrock level, няма как. Тук как го направил ночи гейпони? Значи на левел 6 има Bedrock, брато. Преди беше на 4. О, айрон. Екстра. Да, 6 левел Bedrock. Не се бам. Що за това? Еми, дъртка я знам, бата. Питай ночи на мен, защото пиши мен. Редстон, айде заобикарам в момента. О, в стара дупка. Гай. Добър си черти чорапи, бе! Аз съм хими, бе! Еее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 еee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 
То тук само се хвареше, че си купил фингърборд. И аз я може да отстраня как стане. Ми тогава ще не го направим централно, бе да ме майката. От принтера отскача и в моите ръчички. А, бата, и централно не мога да отида да заобиколя, бата. Нега тъпото. Окей, Ай, жал. Бедрок, бедрок. Мате, от всека има бедрок у мене, бе, бе, жалко е. Мога да мина дори отдолу, бе, бате, бе. Мате, просто идиота. Гледай, не мога мина отдолу, бе. Аре, мина отдолу, бе. Тук вече мога да мина отдолу. Я. Верно ли, бе? Кобостонче, мобостонче, умри. Кобостонче, мобостонче. О, мага! Ко знае с какво спрях? А? Аре, бе. Бате, не мога мина отдолу, бе. Посмъртно не мога. О, шит. О, шит. Добре, жив си. Бате, няма ли начин мина отдолу, бе? Много тъпо го измислил ночи вече. Въобще не мога да се коментира, бате. Искам да си... мина от другата страна на това без минавам през лавата, бате. Окей, бате, простите, бате. Изкопа толкова в стон тука. Все едно некои си срал, бате, а така. А така, бе, няма... няма да има кобълстон, няма да има стон. Няма нищо, ще има само бедрок, защото съм готин, ела тук. Къде ти еш писмен? Няма, аре бе бедрок. Аре бе бедрок, мри бе! Мри бе, да виса е, да виса е! Не бе! Аааа, бате, смърши ми кирката бе! Аре мри бе, кирка бе, аре бе! Мри бе! Огъни бе, бате. За кога е това в спайдер около? Лайна е! Аре! Аре! Кил и диамант. Ой, кого съм? Бате, долу имай диамант! Май, имай диамант, стой. Стой, стой, стой. Там, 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 там. Е, как ще го взема сато диамант, ми мисля. Лате, той е точно под бедро, като бе диамант, не мога да взема, бе! Аре, бе, брато! Ти възвикай си с мене, бе! Не мога да взема единия диамант, имаше два диаманта, мога да има и повече, обаче няма как ги взема! Заби колега, бе! Как ще го заобикат обрата, всекъде е заобиколен с бедрок от диамант. А, бате, виж на прича на гъс мината, ама нищо, това ме кефи. Това си пълна излагация. Ами абсолютна излагация, бате, абсолютна. Бех си направил е бати якото местенце тук. Това вече на нищо не прилича. Напълна излагация. Голема. Не, го реставрира го сега, но съм купал там. Тук някой има сигурно минал, а че аз съм му закупал като жалкар, погледнете! Не, също не съм бил аз. Ай, това може да е мой мина, ама. Това е мой мина, да. Мале, вижи ми си го думи, какво такова, какво прави. Кое? Думи, какви майншафтове прави? Не. Не. Направо откачваш. Да виждаш ли си за фъз, какви майншафтове прави? А? Знаеш какво съм написал? Браво дълги и светли дръжби по тако, че така както се снима GoPro с фенките се лепят браво за клип от мен. Така и вече трияко е. Не ме карай да минам на ниво пепунски. Схвана ли го? Не, не го схвана. Схвана го. Схвана го, ме е тъп. И дори не беше смешно.
И дори нямаш никаква лойка, брат, защото казах ни глупи пунски. Топ, какво седиш тука, бе? Абе, Максо тука, бе. Максо тука, бе. Аре, изчезе, бе. Гледай го, само седи тука, гим... Вероне, Вероне. И много ли си готин, а? А? Абе. Абе. Ти червен, аз съм черен. Готин ли си, като си червен, бе? Абе! Ай, Верон откачи, край. Бах ти изродават. Ба, ма. Чакай, бе, къде е диаманта? Ай, го е диамант. И някой си купил диаманти, ме. Ти колко ме снимеш, бе, тук клип на колко униче? Ми на колко? Тук я знам, бе, бата, ще го разделя просто. Ма не ме го разделя, бе, аз ще го кача целия, бе. Аз съм плешив. Кол. Въхахама. Е, кол, бат, качваме кол вътре. Бабъл стан, чай бабъл стан! КАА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  Стой, така взема малко от кола ми. Между другото, вижте колко е фин кола, 16 кол за едно левче. Кай Мортал, не е ли ефти? Подбивате цените, бе. Какви цени, ние сега имаме, това е свободен пазар, ако искам мога ги продам и безплатно. Свободен пазар. Ами да, бе. Ай, ние тук сме в село, така че в селото е нормално да е по-ефтино, отколкото в града. А то в града, бате, то е на там за твоето имение, то си Балмек, там мега скъпото. Едно място. Там е центъра на, на това, на сервера, ние тук сме на майната си, така че нормално, имаме няколко съседи, имам няколко съседи, някакъв педерас ги е грифнал или се тръгва да ги гриф, от тук е тръгна, после си ще му щупи цялата къща. Еми, да мога Хънтър скоро въведе такова, че да мога се правят резиденции. Резиденции, бе, бата, резиденции. Не, резиденции, знаеш какво? Примерно, на твоята земя, ти си я купуваш, и на твоята земя нищо не може да се чупи или струи, разбираш. Абе, гъза ми е резиденция, бе. Ти си глупендър. Резиденция. Резиденция, бата! Ти паси, бе! Просто един протект да сложи като хората, да може да се протектваш. Според статус. Това някой ще ти протекне къща, да не мога да пипаш. Не, бе, ме, според статуса ти, бе, в смисъл, както бе се наслагаш едно блок, че си. И, знаеш, аз съм гледал в серверите. Правиш, значи, гледай се, строиш вътре на определен чънк. Строиш, примерно, 100 блокчета на този чънк или чупиш от него 100. Не, мисля, че трябваше да се построят 100. И ти дава чънк, смисъл чънка както е, колко беше? 64 по 64, 16 на 16, не съм сигурен много. И дава ти го целият чънк от тук до горе на небето, до доброто. Абсолютно всичко от чънка ти дава. И може да си го построиш. И също така може да сядаш някой друг към чънка, който да ти помага в строене. В смисъл и той да може да, да чупи и да слага неща от чънка. И това е. Е, това е най-ефективно, в смисъл е така, тук строиш си една къща и чънка около нея. Ми го давам, ми много ясно. Ако намери тоя плагин, това е най-добре плагин. Аз преди първи път, кога играх мултиплеер в Minecraft, беше точно е така, строиш си нещо и си ми го давам мой. Някакъв пиздеж ме беше питал, аз играх в германски сервер. Писам, питаме на германски, някаква просто ясно казах, ако може на английски ме пита, разбира се. И той ме пита... Може да те питал, те напсувал? И той ме пита как... Такова, и той ме пита дали мога да строи с мен и ми каза и командите там. Така че ако сложи тоя плагин същия, аз ги знам командите и е доста яко. А той на германски ти го говори, стар? Не, първо германски ми написа нещо шпрехи зи хон шин хон ланден. Ба, така ще го разберем. Аз уча немски, верно, обаче взимам само тройки. И тя ми ги пише по милост. Така че... Колко да... Пише ми ги, ми да, аз викам и госпожо, ако не се обаждам в часа и не ви преча и си пиша често домашните и... Нали, пише в час. Ето, това е целта на девета. Ще ми пишете ли, ще ми пишете ли три? Ти сега си се процекал, тя ще ти пише четворка. Ще ми пишете ли ти три? Тя, да, добре. Иди искам бъки. Ти, аз стоите, бъде, че съм стихло. То само седим отзаде. Знаеш какво направил? Кво? А, той би пълен въгър. Иди, знаеш, ако аз ми разправя. А, нали, той нещо там седел си и госпожата му казала, а сега трябва да стане поправка. И той ми казал,
ако му оставиш на поправка, нали, на ти говоря, ако му оставиш на поправка, другия път, другата година няма му да си продадеш часа. И тя описала тройка, бай. Другата година няма му да си продадеш часа. Направо се стенала към. Едно е ясно, врата. Някакъв изрод е строял. Тук виж, толкова сент са вземали тия, че направо са го направили на Египет. Абсолютни изроди, бата. Погледни. Това вече Лас Вегас става тук, бе. Ами, видял ли си ти пирамидата, дето е до нос? Да, бе, видял съм. Аз смета бех на нея преди малко. Там ми вика, видял ли си там? Много е зверска, но право на кифа. Това ти е строил някакъв приятел на пепонски зон. Защото започва с паник нейм. Уааа, спали го! 50 човека ме питаха дали това е legit war, в смисъл дали не съм го приел с някакви читове хакове. Кое бе, това имението? Да. Едно месо, че не си го приел с читове бе, те тъпи ли си? Това не е толкова трудно бе, пичове. Как ще си го стриш с читове? Е, бате, няма ли да виж един private и за мене, примерно, да мога влезе в имението, а? Гай го, не служил си там някакъв правец. Е, си, в момента не мога да влезеш по никакъв начин. Не мога да влезе по никакъв начин, сигурен си. В смисъл можеш, ама трябва да си построиш количка. Еми точно, слежи направо. Те, ако не мога да влезеш. Ма не, аре, от тази кулата, дето долу ми дай вход да мога влезе. Аре, ай ви долу, бе. Аре, те питай си при мен, бързо. Аре, бързо, бе. Че, бе, чакай, бе, не мога съм. Абе, няма сега, бе. Мога сега. Аре, иди, бе. А що не мога, бе? Как да дам, бе? Тъпа, абе. Аре, телепортири се, как да дам ли кой да се телепортираш при мене, бе? Чакай, човек, това аз тези табелки не съм ги приел долу. Това пиро ефекта трябва да ти ги направи. Абе, типа никакви табелки не си правил. Типа винаги не си правил табелки. Аз почти не съм правил табелки, смисъл. Да бе, аз въобще не съм правил. Само съм правил табелки горе за къщата. Да бе, и аз не съм правил клипове. Само горе, долу, насякъде 230 клипа. 230 ли може? Не съм, ви се бам, бе. Ама, не бе, 200 клипа имам 200 и нещо, бе. Колко бе, имам ли 200 и нещо клипа? Трябва да имам. А не, значи, аре спирам тоя клип, че съм вече буза абсолютно от всекъде и шпрехензи дойче ще ви кажа и това. Ай, чао.